Хибридни VRF системи за отопление и охлаждане. Иновативно решение, което обединява предимствата на два топлоносителя – фреон и вода. HVRF се отличава с висока енергийна ефективност и индивидуален комфорт във всяко помещение. Системата използва вода за пренос на енергия в сградата. Комфорт без компромиси, независимо от часа на деня или сезон. За сгради с различни приложения. За хотели, индивидуални възможности за управление. За офиси. HVRF предлага интелигентен контрол и мониторинг за ефективно управление на енергията в сградите. За търговски обекти. Хибридният VRF осигурява комфортни температури и ефективна рекуперация на топлина. Системите използват намалено количество хладилен агент и покриват строги стандарти за безопасност в обществени сгради. Научете повече на Climakom.com.